Добре, следващия ни гост, първи ни гост всъщност идва тази вечер. Той е, може би, най-ентусиазираният глас зад кадър, когато дават баскетбол по телевизията. Аплодисменти за нашия приятел Методи Манченко. Методи Манченко няма да се спре, докато всеки български дом няма собствен баскетболен кош. Това са леко стари. Тук потънахме, не? Потъна, да. Как си, какво баскетарата е нещо? Нещо пита ми каза за баскетарата. Казах, че любимото ми музикално оръжие е баскетарата. Най-добрият инструмент в една група, защото докато... Докато виртуазите бравурно свират, ние имаме време, бомка ги от време на време, да гледаме кои са готните гаджета в аудиторията. Да. Седите малко като халфове, нали? Бек халф отзад и гледате целият терен. Важно, че имаш достатъчно време. Да. Свирил ли си на нещо някой? Не. Между другото ми припомня някакви забежки, малко детски забежки. Правихме някакви неща. Аз се упражнявах на някакви квартални Даско. Такива истории. Да. Да. Не, квартални по-скоро. Квартални, добре. Но приятелите ми всичките Битълсманията ги беше обхванала и здраво забиваха в училище. Много яко, Битълсманията. Кажи сега... Между другото, тук трябва да споменем едно име на Андрей Баташов, за съжаление. Да. Той не е между нас. Да, знам. Той беше фронтмена на групата в 133-то училище. С него се справи група, така ли? Аз бях нещо като продуцент, да речем. но истината е, че той беше любимеца на там на... Много свестен човек, беше много готин. Ние с него работихме по един проект за аудиокнига и той го изчете. И така имах удоволствие да поработим известно време заедно. Много... Благодаря. Много хубаво беше. Съжаляваме всички. Да кажеш сега, кои са големите спортни събития, които ще гледаме по БНТ тази и следващата година, защото има интересни събития. Абе, да ти кажа, аз се уморих след Олимпийските игри, защото такова изживяване миналата година. Да. Такова изживяване, пожелавам го на всички. Това е положително изживяване. Защо се умори? То няма... Уморих се от... От емоции? Емоцията. Емоцията беше уникална и тук въобще няма да говоря за спорт. Просто ще припомня церемониите по откриване и закриване. Особено тая по закриване, която беше парад на британската поп-музика и поп-култура. Така, да. Много музика имаше. Имаше... Страшно много хеви. Изпуснаха един-двама души между другото, но не знам... Точно това исках да те питам тебе. Що изпуснаха, примерно, Iron Maiden, Rolling Stone... Не знам, не мога да ти кажа. В смисъл, някакъв анализ трябва да се направи на това нещо. Еми, виж сега, може би не знам. Имаше достатъчно велики... Да, имаше, велики кои, да, имаше представители кои, да. На почти на всички жанрове, така да се каже, на поджанровете на така рока. Е. Вие сега готвите ли, примерно, за зимните в Сочи? Има ли някакви специални неща, които се правят? Защото БНТ, нали... Готвим страшна програма... Имаме привилегията да знаем какво ще правим до година. Имаме страхотни два проекта, както е модерно да се казва. Едното е Олимпийските игри в Сочи през февруари. Аз бях в Сочи преди един месец. Как да ви кажа, другите градове и държави строят някакви спортни обекти. Да. Към градовете, нали, за да стане Олимпиада. Тук строят градове. Град, да, градове строят към Олимпиадата, така да се каже. Какви други големи събития ще отрази БНТ? Най-голямото събитие, разбира се, е Световното първенство по футбол 2014 година. Ти там си наясно. Да, ужас. Това ще е силно първенство. Ти си тренирал футбол все пак. Тренирал съм 6 години футбол, да. И какво да кажа, прогноза ли? Не.
Майче си тренирал в Славия, доколкото знам. Започнах в 6-ти клас, аз случих в 5-то училище, което е до Студено Славия и тренирах 2 години при Панагонов в Славия. Той е 6-7 клас. След това се преместих на Раковски, защото съм левскар и защото ме приеха в СЕПЕТО по полиграфия. Също аз кандидатствах в Ж5-то, за да ми е близо до Студено Локомотив, в една гимназия до Славия и в полиграфията до Левски. Ме приеха и на трите места и аз стоих в полиграфия, защото беше по-близо до Левски. И там остана на Раковски да тренираш. Да, много приятно. След това станах, след това майка ми каза, че трябва да почна да уча, иначе няма стана вишист, както не можах да стана, нали? Аз не почнах да уча, купих си бас гитара, зарязах футбол и станах музикант. В България, знаеш, живота е така. Много е важно с кой си в казармата. Ако бях отишъл в казармата с Илия Павлов, Бог да го прости, може би щях да имам завод за захар, обаче аз оказах в гранично поделение Кюсендил с Здравомир Керемичиев и сега съм музикант. Да. Добре си си. Дай да си поговорим за тебе. Айде. Ти си коментирал 5 олимпийски игри, нали така? Еми, в смисъл подкоментирал аз по-скоро... Работил си по тях най-малко. Да, по-скоро, да. Освен че съм коментирал, интересното за мен лично е, че съм бил продуцент и шеф на екипа, което Тоест трябва да разбираш от организация, да от телевизия, да. От техника трябва да разбираш, трябва да... Трябва трудно ли да се организират тия излъчвания? Ами гледай сега, преди да поемем по един нов път, което го направихме през 2004 година, олимпийските игри се даха, ставаха възможни да стигнат до България по един стандартен начин, чрез трасета, в които унифицирана програма тече към България, Хаити, Заир. Да, цели свят. Ти, да, така наречен цели... обмен. За това ли говориш? Да, то не е обмен. Спортен обмен. Това са така наречени 5 мултилатерални трасета, по които има... така, организаторите са решили, че всичко това може да е интересно и в България, нали ти казвам, да. И навсякъде по света. Докато Българската национална телевизия през 2004 година тръгна по един друг път, а именно с екип на място, да може да предаде онова, което е тръпката на българите. Което интересува зрителите в България. Да. Тоест да проследявате българските спортисти и техните участия в игрите. Точно така. И това става възможно, когато ти си на място, когато екипът ти е на място, коментаторите са ти на място и когато режисьорската ти апарат на това, което ти имаш тук, да кажем този Иван, да, който си паркирал, да, отвън, е под ръката ти и всичките сигнали минават през теб и ти можеш във всеки един момент да избереш, защото много често боксьора, да, Пулев по едно се засича, да, с Йордан Йовчев и ти трябва да решиш в този момент, кое трябва да дадеш. Покажа. Защото, нали знаеш, фидбека какъв ужасен, абе, идиот, защо не пусна това, пусна това. И... Е, да, но по този начин, когато екипа е там на место, вие имате възможност да, точно така, да определяте да какво ви излъчите на момента. Да реагираш, да, на момента. И колкото и да имаше критики към нашето представяне сега, особено на последните олимпийски игри, защото всички искат, всички се надяват да се повторят онези години от края на 80-те. Псеуската олимпиада, която беше върха на това, което направихме, 10 олимпийски шампиона. Нали? Да, бе, да. Можеш ли си го представиш? Това скоро няма да стане. Сега имахме 2 медала. Колкото и да е малко, милеем си за нашото. Искаме да го видим. Естествено, и... искаме да си видим хората. Да. Един Йордан Йовчев. Наистина побиват ме тръпки, като си спомня какво направи сега на последната олимпиада. Така е. И това става възможно именно като си на място. Ще има ли high definition излъчвани от, примерно, от олимпиадата, от световното? Аз знам, че вие бяхте пуснали цял канал. Да, сега да ти кажа, HD. В историята би трябвало да остане... Има ли техническа възможност? Да. Като първото студио на Българската национална телевизия, което работеше в HD, излъчваше и пращаше сигнал до България в HD, Лондонските олимпийски игри. Част от тази техника сега отива в емблематичното 6-то студио, което се обнови. Тоест това си с наша декор. Техника на телевизията, си е техника. Не е наета, да речем, в Лондон. Олимпийските игри стават причина навсякъде и в световен мащаб да се въвеждат най-новите технологии. HD излъчванията за първи път станаха възможни на олимпийски игри изцяло сега през 2012 година. Нашето студио беше в HD и нашата телевизия се възползва от това и най-новите неща
инженерния екип на инженер Зоя Сталева, шефката на нашата дирекция техника, сглоби буквално за 5 дни там в сърцето на Олимпийските игри нашето студио и по този начин остана и в архива представенето ни на HD, което самия ти разбираш, че след 10-20 години ще бъде актуално. Да. Така е. Сега ще прекъсна разговора за да ти пусна едно видео. Шеката, не знам да го познаваш. Това е топ репортер на БНТ Ивело. Чеш паш ми страстно. Я видим какво си направил. Взехме интервю от един от най-интересните вокалисти в рок музиката, Джеф Скот Сото, който е пял при Инго и Маслим и в Джърни. Нека да го видим сега. Си избра тази съдба, вечната черна овца. Oh yeah, Dennis! I heard you got this really talented and handsome singer called Shakata on your team. Well, since I am in Sofia with my band, I had this little idea of inviting him onto my stage for a little vocal competition. You think he'll show up? You think he's brave enough? Let him know that Jeff Scott Soto wants to meet him and do a little singing with him. And we're going to see you guys in Sofia. Yeah? Thanks, Dennis. Rock on! Сега ще пеем заедно с мистер Джеф Скот Сото. Living at the heart of the fire, dancing in the cool of the night. Okay. Living in the heart of the fire, dancing in the cool of the night. No, sorry, man. Бавно ни залива морето. Бавно ни залива морето. I don't know the words. Good. Thank you, sir. Great. Stand up and shine! So you've been here a few times and your wife obviously is Bulgarian. When you come here, does it feel a little bit like home for you? Absolutely. I mean, this is what's killing her right now because we live in Los Angeles now and I'm in her backyard and she's not with me. So of course she's like, I can't believe you're there without me. But for me, it's become a second home because I've been coming here every year for the past 5 years, 6 years, and it's really... I feel safe, like I'm back in my own little world with so many friends and family again. You've worked with various musicians through the years, and if I ask you which band is the most fun to work with, I would assume you would say the band you're currently with. But outside of that, who was the most fun to work with? Well, Talisman was a band of mine for many years. For 19 years, we had this band together, and that's the longest running band that I had going in my career, in my life. So I would have to say them because that's the closest to an eternity as far as my lifetime that I can actually equate it to. And so I would say Talisman was the most fun and the most rewarding. Stand up and shout! Come on, sing it! Dobar veče, Jeff Scott Soto here, and you are watching The Late Show with Dennis and Friends. Rock and roll. Че ми се зави свят. И един по-общ въпрос да ти задам. Според те, кой спортен модел за възпитание на децата е по-подходящ? Той е на щатите или този в Китай? Примерно в щатите децата са... нали, спортистите се превръщат в герои и нали, са модел за подражание, докато в Китай нали, по-скоро държавна политика. Аз бях в Китай на Олимпийските игри. Дай Боже всеки му така държавна политика. И на нас, разбира се. Просто не искам да правя сега сравнение. За мен е важното... Не става просто за инвестиции в спорта. Става просто за възпитание на децата. Ами...
Защото наистина, когато България имаше държавната политика, беше да подкрепя спорта, нали, бяхме по-известна държава, макар да живеехме в по-тъп строй. Нали? Аз смятам, че каквото и да е, спорта трябва да се налага и ще ти кажа, че сега имам доста работа с 8 гимназии, където ще проведем един турнир 3 на 3 за Купа Манченко, в чест на баща ми, да. Васил Манченко, който ти може би знаеш. Естествено, да. Че... Той е национал, баскетболен национал, дългогодишен коментатор и спортен журналист в Българската национална телевизия. Знам, детството ми мина с неговите коментари. Така е. Правим за 3 на 3 турнир. Това е стрит баскета, известен ти. От Съединените щати тръгна тази мода. За елитните гимназии в Първа английска гимназия на 27-ми, по случай 55 годишнината на училището, се събира по едно отборче от френската, испанската, немската, втора английска. Да. И те ще направят едно турнир, че ще им връча една купа. И когато говоря обаче с техните учители, които са много запалени, казват, господин Манченко, помагайте там от телевизията. Имаме голяма съпротива, не можем да вкараме трети учебен час по физкултура. Казва, царя, дава, падаря, не дава. Значи Министерството на образованието казва, че това е препоръчително и трябва да се направи. Обаче в училището другите преподаватели казват, каква е физкултура? Защо според тебе това? Ми не знам, не мога да ти кажа. Трябва ти и аз да говорим непрекъснато, че това е хубаво. Крайна сметка, аз най-хубавите детски спомени... Някой да мисля, че не е. Не, смисъл, нали, той е толкова близо до акъла. Занимава се спорт децата. Първо, че се развиват добре. Второ, че не се занимава с глупости. Нали. По-добре се занимава с спорт, отколкото... Хубаво, и ти да го повтаряш това и ние да го казваме непрекъснато. Готино. И ако трябва и малко китайски модел да въведем. За съжаление, ние сте да няма да въведем никакъв модел. Нали, знаеш, ние не създаваме правилата, ние само ги следваме. Не е така. Но нека и тия, които ни гледат, някои от тях създават правила. Гледат, хората свикнаха с вашето предаване и затова вече ти си човек, който тези неща трябва да ги артикулира ясно и да ги налага. С удоволствие. Затворим разговора. Оптимисти си с български спорт ти. Ти лично. Ти занимаваш спорта цял ден. Аз съм по принцип винаги оптимист. И... Тега както съм оптимист за България, така съм оптимист и за българския спорт. Чудесен завършек на този хубав разговор. Благодаря ти много. Значи, спортна редакция, дами и господа. Какви предания бяхме ние? Не забранени, бе. Що забранени? Шоу и развлекателни програми. Ние сме... Да помислим за финансови отдел на роднини, БНП. Роднини. Марги, поздрави с следващото сега време за рекламите, където се влеят тия всичките милиони в БНП сега.